Здравейте! Аз съм Дети и с гордост искам да ви представя български продукт, абсолютно натурален. Паста за зъби на Inner Essentials и вода за уста към пастата за зъби. Искам първо да видите как изглежда моята първа паста за зъби, защото я пробвах. Никога не бих представила нещо, ако преди това не съм изпробвала как действа то. Постбиотик, поморийска луга и смрадлик. Аз не съм лекар и няма да се правя на такъв. Аз съм потребител. Мога да ви кажа, че усетих истинска чистота в устата. Лек вкус ментов, а не както в повечето пасти за зъби. Ужасно тежък, чак дразнещ вкус на мента. И много дълго след това усещаш наистина скърцаща чистота. Деликатна паста за зъби, но много, много силна. Трябва да си я купите, за да опитате ли я веднъж, ще ви стане любима. Сигурна съм. Малко вода и измиваме. Страхотно усещане за чистота.